Знаеш ли, че чушките са един от най-обичаните зеленчуци в България? Те присъстват на нашата трапеза вече повече от век и са част от традиции, рецепти и празници. Чушката идва от далечна Америка, но в България намира свой истински дом. От червени сушени чушки за боб до пълнени чушки на Коледа. Тя е символ на нашата кухня. У нас ще срещнеш всякакви чушки – сладки, зелени, жълти, месести, тънки и, разбира се, люти. Всяка носи своя вкус и своя роля в българската трапеза. Освен че са вкусни, чушките са и полезни. Богати на витамини, подсилват имунитета и дават енергия. Лютите пък стимулират кръвообращението и вдигат настроението. В народната медицина чушките са използвани като лек срещу настинки, а в козметиката – за стимулиране на кожата и косата. Истинско богатство, скрито в едно растение. Българската чушка не е просто зеленчук. Тя е здраве, вкус и традиция на масата и в живота ни. Още полезна информация и интересни факти за българските чушки ще намериш в новата статия на Здравница. Последвай линка в описанието. Не забравяй да ни последваш във Facebook, Instagram и YouTube.